при мен в студиото вече е Цветослав Цачев от Елана, главен инвестиционен консултант на Елана Трейдинг, за да коментираме пазарите. Добре дошли, благодаря, че сте тук. И аз се радвам, защото сме в много интересен момент. Така, и кое му е интересното? Интересното е какво ще направи Китай. Тези дни, които предстоят. Дали ще увеличи още стимулите, защото китайските акции се катерат в очакване на... Държавните стимули, държавните харчове. Пари, които държавата да вземе назаем, за да ги вкара в икономиката. Защото всичкото това, което прави Централната банка е... Да, вярно, големи мащаби и много повече, но то е нещо, което не успява да се прехвърли трайно върху икономическия растеж. Създава някаква еуфория на пазарът на акции, защото всъщност мерките, които са революционните, така да се каже, но те са повторени на това, което Японската Централна банка прави през последните години. Но те биха подкрепили това, което представлява 10% по памет от собствеността, от благосъстоянието на китайците. Това, което трябва да видим, е индустрията да се задвижи. Тя да намира повече, да отваря повече работни места с по-високи заплати. Пазарът на имоти трябва да се стабилизира, но от тогава се почувстват китайците богати, когато цените на имотите там тръгнат нагоре. А те ще тръгнат нагоре, когато не е само да създадеш условия за кредитиране. Как ще тръгнат нагоре, като има десетки милиони на построени апартаменти и жилища, които никой не може да си позволи и седат празни? Това е ключовото. Не могат да си ги позволят. Трябва да се качат доходите. То това е драмата в имотния сектор. Там, че са наляти в стоманно бетон, са заключени... Много пари. А страшно много пари. Страшно много пари. Няма купуване, няма търсене. Те, нали, в този пакет стимули, това беше първата мярка, която направиха, да намалят лихвата по ипотеките. Ако може да раздвижат нещо, ама май не се случва. И допълнително банките да бъдат по-склонни да кредитират. Затова казвам, че тази следваща стъпка е изключително важна, защото тя трябва да активизира вътрешната икономика, може би потреблението. Ще видим какво е фокуса. Най-вероятно ще бъде и към по-малките фирми, защото до сега най-лесният начин за Китай е да спонсорира, така да го кажем, да финансира лесно големият бизнес. Всъщност това е най-лесният начин да дадеш един кредит на една компания, колкото 1000 кредита на 1000 компании. То е 1000 пъти по-евтин, по-лесно. Да ги даваш на големите. Да. Затова цялата система последните десетилетия работи за все повече и повече инфраструктурни проекти, които да обслужват големият бизнес и съответно той да бъде кредитиран на по-изгодно. Но това не е достатъчно да прави работни места и да води до растежът на заплащането. Заплащането ще дойде и съответно по-достъпните жилища. Като сложихте акцента на този разговор в Китай от самото начало, ми е много любопитно какво мислите по темата за митата върху китайските електромобили, които Европа смята да наложи, въпреки съпротивата на Германия. А защото Германия ще загуби пазарен дял там. И ще загуби, да. А какво ще загуби Европа? Европа ще загуби конкуренция, по-евтини възможности и съответно това, което Китай наложи, за да спира производството и бизнеса, който работи именно в Китай за европейския пазар. И за това това решение е много сложно, защото то ще удари всички производителите и потребителите в Европа. Но ще позволи на китайските компании, които правят бизнес тук, да имат по-добри пазарни позиции, защото те ще работят по-ефективно с някакъв достъп до... Колкото знам, два големи китайски производителя строят заводи в Европа в момента, за да избегнат тази история. Проблемите на европейските производители са структурни, не циклични. Това е голямата разлика. Всъщност, ние сме в момента в световен мащаб с много структурни проблеми и сравнително леки циклични проблеми. По циклични имам предвид това, което със следствие от икономическия спад или това, което води до икономически спад. И тези неща централните банки могат да ги побутнат в правилната посока с намаляването на лихвите, което го правят. Но за структурните проблеми тук трябва вече да се намеси държавата, защото единствените институции, единственият част от икономиката, който може да взима нови кредити, това са държавите. Те могат да взимат, защото бизнесът и хората, населението не искат да взимат на тези високи лихви. А държавата ни пука, защото това нещо ще го плащат следващите поколения.
ще го вземе така или иначе от хората, но... които искат, не искат, ще плащат. Да, но това е проблем, който също е структурен в дългосрочен план, но в краткосрочен това е нещо, което може да се случи. Добре, има интрига с Китай, какво става там, дали ще има нов пакет стимули, колко ще е голям, колко ще е ефективен, това са другите. Другите интересни активи бяха суровините, нали? Петрола имаше движения, златото имаше движения и то заради тия неща, които стават в Близкия изток. Но пак ще реферираме към предишното, което си говорим за структурните проблеми, икономически и цикличните проблеми. Икономиката върви надолу. Това кара инвеститорите да застават срещу цената на петрола, да продават, да очакват тя да падне. Сега това е една от сделки... Коя икономика върви надолу? Глобалната. Забавя се. Тя не е в рецесия в световен мащаб. Забавя се растежа, да върви надолу. Така. И това кара инвеститорите и спекулантите, големи и малки, да застават срещу петрола, да очакват, че цената му ще падне. И когато виждам едно такова малко събитие, като поредните напрежения, ескалация, бомбардиране и така нататък в Близкия изток, което, както показа и предния път, води до краткосрочни печалби на нарастване на цената на петрола и после по-сериозен спад, това кара, затвърждава усещанията на инвеститорите, че това е правилната политика, да се търгува, да се застава срещу цената на петрола, да се очаква някакъв спад. Тази сделка... Да го закъсяваш. Да, да се скъсява. Специално се опитвам да избягвам този термин. Е, добре, да хубаво, що да го бягаме? Защото е малко познат и опасен като сделка. Сега всички са къси. Да го обясним. Това е когато продадеш на една цена и очакваш, че цената като падне, ще можеш да си купиш актива на по-ниска стоеност. Това е да продадеш нещо преди да си го купил. Точно така. Аз ще ви продам на вас петрол на 75 долара. За да си го купите после на 60. За да си го купа после на 60, когато дойде момента да ви го дам. Абсолютно, да. Което означава, че сте го продали преди да го притежавате, този актив. Което означава, че в момента, в който започна да се покачва цената, този... между време се дигне, ще изгубя много пари. Това е късата позиция, нали? Това е късата позиция и това е доста опасно, защото ако не притежаваш някакъв подобен актив, който да ти носи печалби, всъщност ще правиш доста големи загуби. И в света на фьючерсите и ливериджа, това нещо, когато стане големи мащаби, води до много силен растеж на цените, когато всъщност цената тръгне в обратната посока. Това е големият риск за петрола в момента. Той да направи по-голям скок, отколкото фундаментът позволява. Именно поради тази причина, че инвеститорите вече са се настроили да купуват евтино. А те ще купуват скъпо на загуба, ако цената тръгне нагоре. А при златото? При златото е точно обратното. Там всички очакват цената му да расте все повече и повече. Търсенето от Китай е силно, защото то беше алтернативата на това да държиш недвижими имоти и акции, които доскоро падаха много. Ама те и пазарите са малко като такова самоизпълняващо се предсказание. Нали? Когато всички очакват нещо да се случи, то обикновено се случва. А защото те са на позиция... Аз ако очаквам, че златото ще расте, си купувам злато. До момента, до който всички вече, които очакват, че златото ще расте, ще са си купили. И тогава ще падне. Да, абсолютно, защото винаги ще се намери някой, който да каже, аз трябва да продам първи. И тогава да се задвижат нещата. Но как стоят нещата с златото? По-различно, защото златото е алтернатива на инвестициите в Азия и в Индия, и особено в Китай. Нападащият фондов пазар в Китай доскоро на безперспективните инвестиции в недвижими имоти, които ги обяснихте много правилно на какво се дължат. Затова парите се насочваха там. Банките, големите банки купуваха държавни ценни книжа, китайски облигации, защото не искат да кредитират слаба икономика. Това нещо, ако започне да се променя, златото ще бъде активът, който най-бързо ще реагира в нисходяща посока. Да кажем нещо и за Уолл Стрит и акциите там. Какво интересно се случва? Нови рекорди. Бичия пазар в цялата му прелет. Пазарът, който расте, регистрира рекорди, въпреки лошите, нека да наречем така, негативни... Имаше представяне на прословутите роботаксита на Тесла. Илън Маск по кожено яке обясняваше, обещаваше, без да вкарва детайл, но въпросните роботаксита казват, че ще се на цена до 30 000 долара. Като го питат кога ще ги има, той казва да кажем 26-та или по-добре да кажем преди 27-та. Това му е отговора. Ама Тесла е много интересна към днешна дата. 6% надолу е реакцията преди да отвори пазара. Това заради роботакситата? Абсолютно. Точно заради тази неопределеност. В същото време Юбер е нагоре, защото пък се очаква, че
таксита с шофьори ще се представят по-добре заради по-слабото представяне на изкуствените лекари. И Uber, и Lyft в момента имат много голям проблем в разправията със своите шофьори. Първо, защото не е ясно чисто юридически тия шофьори дали са служители на фирмата или са самостоятелно действащи бойни единици. И второ, защото има добре обосновани предположения, че всъщност фирмите не им плащат това, което трябва да им плащат. Тоест, говори се за някакви стотици милиони долари, които не са изплатили на шофьорите си. И отказват да го направят, защото... А точно заради това беше този модел на Uber и на Lyft успя да разбие много от традиционните таксита, защото даде възможност на хора да работят по-малко, не постоянно, със собствени автомобили, разруши основите на този бизнес, който си се беше настанил доста добре с високите тарифи, но както се вижда, не е решен без своите проблеми. Значи излиза Мъск, показва роботакситата, акцията на Тесла пада, но акцията на Lyft се вдига. Защото няма да бъде изхвърлен от бизнеса. Това е основната причина. Но това са краткосрочните колебания. Да, да, така е. Фактът е, че пазарът си остава бичи настроен, позитивно настроен. Регистрира нови рекорди. И колкото и да виждам негативни икономически новини, за пазарът от значение какво прави по-богатата част от населението. А не тези бедните, които си намират допълнителна работа като шофьори на Uber, за да изкарат някой допълнителен долар, защото разходите вървят нагоре, макар и при ниска инфлация, те са се натрупали, а доходите стоят малко. Данните за пазара на труда ни показаха точно това. Хората се опитват да се хванат за някаква работа и някакви доходи. А бизнесът не съкръщава работници, не търси и нови, но намалява, ограничават часовете труд, които полагат хората. Което означава, че задържа хората си, не ги съкръщава, както е нормално да се случва при рецесия, защото иначе щяхме да виждаме тя да се случва в такива мащаби, задържа тези хора, но просто те работят по-малко и резултатът от това, че те получават по-малко пари, които могат в икономика, от която 70% потребление, те плащат по-малко. Те плащат по-малко, харчат по-малко и затова имаме икономическа слабост. Но това е за долната част, една трета, една четвърт или може би дори по-малко от населението, които имат затруднения. А ако погледнем какво става, кои са компаниите, които вдигат най-бързо цените? Авиокомпаниите. А това се дължи на факта, че летища са препълнени и хората пътуват. Това не е слаба икономика. Ето тези две неща в момента се преплитат и Уолл Стрит предпочита да гледа само основно позитивните новини. Защото Федералният резерв намалява лихвите. И ЕЦБ намалява лихвите. И в Китай има някакви стимули. Кога ще е следващото намаление според сегашната адженда на ФЕД? Мина нормалното следващо заседание. Ноември месец. След това... Мисля, че са две до края на годината. В календарът са по 25 байсни точки. Пазарът в момента очаква лихвата да бъде свалена именно с такива стъпки. Може ли да има изненада и да станат 50 базисни точки следващото? Само отново? Само ако има някакво влошаване на економиката. Аха, т.е. това би било по-скоро лош сигнал за страх, отколкото в някаква степен друго. Централните банкери не знаеха какво точно да предприемат и на предишното на 18 септември. Как да се... Дали да бъдат толкова агресивни или по-малко. Накрая решиха да бъдат агресивни, точно по тази причина, че се натрупаха лоши новини. Не фатално лоши новини, които да говорят към рецесия, но новини, които ни показват тази слабост, за която говоря. И ако тя продължи да се развива по подобни мащаби, може би те ще ускорят това намаляване на лихвите. Но те не говорят за лихви към 1% или процент, половина, 2. Те говорят за нормализиране лихвата, да дръпнат спирачката. И това означава лихвени нива около 4% към средата на следващата година. А само преди няколко седмици говорихме за лихва по-близо до 3. Има голяма разлика в момента. И пазарът затова гледа позитивно, защото си казва, добре, това е soft landing, така нареченото меко приземяване. И Фед като отпусне спирачката, нещата ще се подредат. Това е господстващото мнение на пазара. Айде накратко на финала, как изглежда перфектното портфолио към днешна дата? Ако трябва да разпределите едни 100 единици, как ще ги разпределите? Аз, за съжаление, предпочитам да съм по-малко агресивен в това отношение.
Защото ако пък тези мерки посработят, ние ще видим такъв силен възход следващата година, ще говорим за 25-30% ръст на индексите, което означава, че в такъв случай трябва човек да има много агресивни позиции, технологичен сектор и така нататък. Почнем от NVIDIA и свършим дори и до Tesla. Но предпочита малко по-предпазлив подход, за това 30% облигации, 50% акции и то за здравеопазване, някои по-дефанзивни сектори, от който разбира се да има S&P 500, където технологичният сектор е колосален 30%, но това не бива да се избягва към момента. И съответно 20% кеш за да се инвестират при някакво събитие, което... Злато да няма. Случайно? Злато няма. Никак не е случайно. Златото на по-евтини нива тогава, към този момент. Добре. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрави. Желая успех. Успех на всички. Светослав Цачев, Елана Трейдинг, гост в Клуб Инвестор. Дано да ви е било интересно, защото това беше всичко от екипа на предаването за тази седмица. Благодаря ви, че бяхте с нас и останете с Bloomberg TV България.